Много хубаво, че края на седмицата дойде. Оле, направо ти. Аз днеска на няколко пъти те се обръщам да погледна, гледам там си. После пак си там, после пак си Кой? там. Аз Викам, ли? на Маринка говоря, да. Аз Викам, днес къде ли не съм била, че да ти кажа, май най-много се уморих от ходенето. Не чак толкова от работа, че ми дали Бог знае каква работа, ама от ходене. Ходя, питам, разпитвам где да взема работа, глупости. Но и вече от работа не съм се уморила. в такъв смисъл, че ходиш да се я търсиш, да се... Да, в такъв смисъл. Защото аз имаше да кажа, аз като къде си ходила, нали, като гледам там пред аквариума. Пред аквариума, че при Пенжи един час гладих, белязах, глупости такива. Там нали, съм го денят изтървала. свърши. Видяхте бе отсам, да. Да. Видях. На това бръмчило где-то. Да. Но и видяхте ли, че има изнесени такова? Заповед? Да, изнесена заповед. Да. За 10-та, 11-та, 12-та, 13-та, 14-та линии. Викам, какви са тия 10 линии, бе? Да видиш. Явно 3 човека това е линия. Аз така си мисля. Не, аз мисля, че са си оставили възможност от първа до 10-та. 10-та е линията на Раличка. Тя Точно така ми каза. Да. И предполагам, че са запазили линията на Лена като възможна. Разбираш ли? И още други, които да са... Линия на Лена и трета линия. Така ли? Да. Значи се е запазили его. Защото Джекерсън и четвърта. Бански пета. Така. И са оставили една дупка още там, 6-та, 7-та, 8-та, 2-та, може би няма нищо, но евентуално за като възможности. Да. 10-та е на Раличка и оттам насетне влизат вече линиите в Гладачно и Пакетаж. Да. Сигурно те, да. Те ми казват, аз. Не смени има, не бой се. Абе, викам, не са боя, просто не е интересно, кажи. Нали знаеш, къде сме линия 2? Абе, викам, аз знам коя сме линия, ама какви са тия? Понеже като извикали Върбана в аквариума и питат после колколешки, Диди, ма ти какво си правила там? Ти на какво си бригадирка? И тя вика, на 3 човека. Качат там някакви, где да знам, ластица или нещо и това е линия. Чакай сега, още ли има хора на линия на Ленковица? Само Върбанова явно, с която ще и фиксира явно.